Какви са всички тези нови камери по околовръстно шосе на София? По всяка вероятност това са китайски 9 мегапикселови камери Hikvision. Те могат да покриват до 3 ленти във всяко платно на околовръстното, могат да засичат автомобил, който се движи с до 320 км в час, а точността им е доста прецизна, 98-99%. Системата разпознава регистрационни номера, вида и цвета на автомобилите. Устройствата откриват широк спектър от нарушения, като шофиране в грешната посока или върху разделителните линии, неправилна смяна на лента, навлизане в бус лента, обратни завои и преминаване на червено, непоставени предпазни колани, използване на мобилен телефон от водача, степента на затъмнение на стъклата, липса на каска при моторите, нарушение на маркировка, както и превишена скорост, но при свързване на тези камери с радар, каквито към момента няма информация да се поставят. Какви са тези кръгли устройства, които се намират върху рамките? Ето там горе, това са инфрачервени проектори, които през нощта осигуряват голяма точност на видеото и на снимката, но в същия момент не заслепяват шофьорите. Официални изявления от СДВР потвърждават, че устройствата ще следят за тези нарушения, като същевременно имат техническа възможност за засичане на моментна скорост чрез свързване с външен радар. Въпреки че в момента не са сертифицирани като самостоятелни скоростомери и липсва изискване за автоматична проверка на гражданска отговорност. На фона на всичко това парите от Фонда за пътна безопасност не се харчат. Към юни 2025 година са натрупани над 520 милиона лева, а в периода 2021-2025 година са похарчени само 125 милиона лева от тях. Тези пари идват от нашите глоби и повече от 50% от тях са изхарчени за несвойствени дейности, като ремонт на полицейски управления, климатици, облекло за полицията и коли. Окей, полицията има нужда от тези неща, но парите, които не са изразходвани, защо не са вложени в камери и, например, в тестове за наркотици? На фона на всичко това, пострадалите при пътни инциденти се увеличават. С 19% растат леко ранените, а с цели 30% тежко ранените. Решенията как се разходват парите от Фонда за пътна безопасност са на базата на данни само от 30% от инцидентите, и то основно извън населените места. Както виждаме при последната катастрофа на Челопешко шосе, тя е практически в рамките на града.